Репортерът ни Елена Георгиева сега е в регионалната библиотека Пенчо Славейко във Варна. Там след по-малко от час ще бъде открита интересна изложба. За тази изложба ще стане дума, но ние ще използваме присъствието на екипа ни там, за да честитим награда на библиотеката. Наградата се нарича Библиотека на годината 2013. Тя е връчена от Българската библиотечно-информационна асоциация. Надявам се вече, че връзката е на линия. Здравей, Ели, отново! Здравейте! Тук вече изложбата в очакване, всеки момент да бъде открита изложбата, наречена Неграмотните. А до мен в библиотеката и до фотосите, които също самата експозиция представлява фотоси от обяви, от постове и от табели в интернет, в които има допуснати граматически грешки. До мен е авторът на изложбата госпожа Марияна Рукова, която е начален учител във Варненското училище Найден Геров. Госпожо Рукова, да започнем от там. Защо сега решихте да откриете тази изложба или да я подготвите по-точно и да я покажете, а не примерно миналата или по-миналата година, защото тази тенденция с правописните грешки и граматичните грешки не от вчера? Изложбата направих тази година, защото тази година моите ученици са трети клас и адекватно могат да оценят това, което ще видят и ще прочетат и това, което вече са учили. Изложбата открихме в училище през месец април, защото в нашето училище този месец е посветен на българския език и на книгата. Идвахме и в библиотеката, включихме се в голямото четене. Имаме състезание вътре училищно по правопис. И изложбата беше една малка закачка, малка усмивка към грешките, които възрастните правим. Нейната цел е децата, виждайки тези грешки, и до тях е списано вярно това, което табелата, това, което е написано, да решат дали да застанат на страната на грамотните или на страната на неграмотните. Защото сега е момента, в който децата могат да направят този избор. Важна ли е за тях граматиката или не? В крайна сметка на всеки се случва да допусне грешки. Хубаво е, че децата спират да се смеят долу-горе на петата прочетена табела и виждат, че граматиката е сериозно нещо и да си грамотен е сериозно нещо. И всъщност това е личен избор. Когато човек допусне една грешка, трябва да се умее да научи как се пише правилно и следващия път това нещо да не се случва. Кои са най-абсурдните грешки? Защото тук четем, ето виждаме на едно място, търсиме сервитьорка и всъщност правилно изписано след това. На звънецът не работи, звънецът не работи, подразнете кучето, има тук. Кои са наистина най-фрапиращите, най-абсурдните грешки? Най-абсурдните грешки са тези, които имат двусмислица, както при търсиме сервитьорка. Тук имаше... Тук има много интересно, сега даже ще помоля и колегата да покаже. Дано и съм, всъщност. Освен правописна грешка, има и двусмислица. Ние в училище учим съкращения, а доколкото дори кратко, много често, не само деца, но и възрастни, допускат грешки. Особено в множествено число, когато трябва да има две букви И. Най-прясната грешка е от изборите. Вместо секции беше написано секции. Със и кратко. Понякога вече авторите на обяви, реклами, съзнателно допускат грешки с цел привличане на вниманието. Какво мислите за това? За жалост мисля, че вниманието трябва да се привлича с съществените неща. А не... допускайки грешка, правописна, правоговорна или някаква стилна грешка, това да привлича вниманието. За жалост, в последно време цялото ни общество гледа лустрото, а не нещата в дълбочина. Целта ми е тук не да се присмеем на хората, допуснали грешки, а да се научим. Да не ги допускаме. Да не ги допускаме.
Благодаря ви, госпожо Рукова. Наистина е похвална тази изложба и инициатива, която сте предприели. Нека да кажем всъщност, че тази изложба съвпади с една инициатива на регионалната библиотека Панчо Славейков. Сега отиваме при директора госпожа Емилия Милкова. Инициативата се казва «Как плаче книгата». Разкажете ни повече за нея. Плача на книгата е силен. Той звучи по особен начин. Тук във витрините, може да покаже вашия колега, сме показали как неграмотният читател се отнася към книгата. Отнася се с най-нецивилизовани средства. Взимам до думите на госпожа Рухова, че грамотността е избор, но отговорността е обща. Идеята на библиотеката да съчетаеме тази великолепна изложба на училище Найденгеров с нашата изложба с книгите е да покажем, че отношението се възпитава и неграмотният човек е безсъвестен човек. Книгата плаче по свой начин. Колегите са предложили на нашите читатели да видят какво значи да откъснеш страници от книгата, какво значи да изрежеш картина, която ти е харесала. Това значи да унищожиш книжовната памет на нацията, защото отговорността на библиотеката, нашата роля е да запазим това нещо за поколение, тази книга и да я предадем. Но да я предадем във вид, който може да се чете. Госпожо Милкова, какъв е начин да се промени отношението към книгата? Вие по принцип така имате идеи как в тази посока да се заработи повече, за да накараме и младите да четат повече. А по този начин предполагаме да се промени отношението към книгата. Това, което сме показали, искам да не бъда криворазбрана, не е масова практика в никакъв случай. Изложили сме и молбата на книгата, която е да бъдем добросъвестни. Нашата идея, нашите усилия на екипа на библиотеката е да накараме младите хора да четат. И аз мисля, че те четат, но използваме и по-нестандартни форми на провокиране на четенето. Ако новите технологии са техния начин на живот в днешно време, ние ги използваме много активно. На последния ни маратон на четенето имахме флаг, имахме състезание в Инстаграм, където темата беше «Сподели любим миг с книгата». Имаше безкрайно интересни видеоклипове, снимки. Така че въпросът е да намерим пътя към четящия човек. Аз вярвам, че ще намерите пътя към четящия човек. Искам да ви честитя и наградата Библиотека на годината 2013. Пожелавам ви това все по-често да става в Варненската библиотека. Това е от нас за сега. Тук след малко започва и тържеството по откриване на изложбата.